България спечели Евровизия. Изречението, което доскоро звучеше като мечта, днес вече е факт. Ние сме на световната карта на музиката от много време. Цял свят ще гледа България. Дара с Бангаранга не просто взе първото място, тя направи нещо, което рядко се случва у нас. Да си го кажем, Дара си е за световната сцена родена. Тя пее брутално. Накара цяла България да гледа в една посока и да се гордее с българска музика. Това, което видях от Дара, е един огромен хъс, който много липсва в българската сцена. Но въпросът е, това само победа ли е или wake-up call за цялата ни музикална култура? Наблюдаваме в момента една вълна от, за мен лично, лицемерие. Защо? Понякога започваме да ценим нашите артисти, чак когато ги признаят отвън. Един артист трябва да излезе извън Европа и победата на Бангаранга е точно това нещо. Имаме ли музика за световна сцена или просто имахме една много силна вечер? Ние сме достатъчно талантливи да победим. И може ли Бангаранга да се превърне не просто в хит, а в началото на ново самочувствие за българската сцена? Ще се огледат много световни продуценти, ще почнат да гледат какви са артистите, ще инвестират в тях, ще ги спонсорират и ще станат нещата. Останете с нас! Скъпи приятели, честита ни Бангаранга! Бангаранга, Бангаранга! Никой няма глас. България на върха! Искам да попитам, кой от вас успя да спи унази нощ? Не. Аз, защото бях на пати друга, ама нищо де. Последните трудно ми беше, като станах ми беше много хубаво. Мати ти спа? Да, Що? като къпам. Защото мога, бе, човек. Не се ли радваше за България? Радването е едно, но е хубаво да помислиш и след това какво мога да стане. И аз винаги гледам малко по-прагматично на неща. Абсолютно те разбирам. Скъпи приятели, преди да почнем по същество в нашия разговор, който вярвам, че ще бъде много важен разговор, защото ще разнищим всичко от самото начало до ден днешен. Нека първо обаче благодарим на нашите приятели от Миаманте, без която тяхна подкрепа нямаше да може да бъде всичко това възможно. Разбира се, на най-добрите Ариете, за да може Миро да ни готви вкусно и разбира се, Динафос. Благодарим ви за това, че сте плътно до нас във всеки един епизод на The Briefing Show. При нас на гости. Браво на всички спонсори. Абсолютно. Браво. Ще подкрепят Добре, че българския ги има. YouTube. Добре, че ги има. Абсолютно, да. Че При мен са небезизвестните Дули и Мати. Жаклин, победителка на Гласа на България 2022 година. И голямата Крисия, дами и господа, която, между другото, беше в журито на Евровизия, от българското жури на Евровизия, нали, Криси? Да. Да, ти беше част от избора на България за Евровизия, песните сега, които бяха на големия финал. Да. Кажи ми, преди да започнем всичко, какво се случва, какво е да си жури в Българската комисия за Евровизия? Беше си доста голяма отговорност. Аз не очаквах толкова много държави да ми тежат на избора, защото всички се справиха великолепно и всеки си имаше неговия почерк. И ми беше много трудно да подбера реда. Но мисля, че се справих достатъчно добре и както виждаме, всичко е по план. Абсолютно, и аз така мисля. В какво се състои журирането? Защото никъде по телевизията не видяхме такова нещо, никой не ни разказва. Да. Какво означава да си жури на подобен тип формат, като огромната Евровизия? Съответно сме 6 човека жури, които са подбрани специално и отговаряме за точките, които идват от държавата. Нищо специално не е, по-скоро важното е да сме горе-долу на едно и също мнение и да можем да сме точни с отговора си. Това е най-важното. Кои твои колеги бяха в журито? Не мога да кажа, те ще си кажат. Те ще си кажат, ще преценят, да, но бях с много готини хора, любими изпълнители, така че всичко беше Какви много са приятно. критериите, по които беше. оценявате? Критериите са по изцяло наше мнение, защото това, което забелязах, че въпреки че всички сме музиканти, мислим много различно. И се сблъсквахме с доста мнения, но честно казано, успяхме да стигнем на един консенсус и хубавото е, че по-младия решава избора. Да. Така ли? По-младия решава избора? Аз съм на мнението, че по-младите имаме по-широко гледане по-широко виждане към музиката. Добре, освен това, България за коя държава даде най-много точки?
България даде за Малта най-много точки. За Малта. Да. Имаш ли някаква предварителна уговорка от Малта да ни се обадят и да кажат: България, дайте 12 точки за нас? Не, всичко беше решение на по-младия човек, най-младия човек. Твой ли е това? Не. Има още по-млад от тебе. Да. Чудесно. Добре, скъпи приятели, Дули Мати, Да. големите усти на Ютуба са тук. Големите усти, добре, яко. Яко е. Яко, тук сме. Вие сте като инспектори на българската музика. Да. Няма нещо, което да не излезне на музикалната сцена и вие да не го обсъдите или поне аз такова впечатление оставам. Стараем се, но те са много работи, да. Но Първо, гледаме го. само да добавя. Много беше странно, сега като каза Малта. 4 билборда имаше на Цариградско шосе за подкрепа. На Малта. Само на Малта. И в Пловдив имаше един. И в Пловдив имаше един, видяхме го точно като отивахме там на части, което показва, че чисто като рекламна кампания, явно Малта най-добре си свършили работа. Да. Защото отиваш в друга държава да рекламираш собствената си продукция. Мгм. Не, Да, А музиката в защото последно беше- време не е само така да направим едно парче, то има 1 милион неща за него. И започваш вече да се чуеш дали парчето е на база стойност, ще достигне до хората, или на база адекватна рекламна кампания. Мгм. И Бангаранга ти пише пример за това. Бангаранга. Да, защото щупи всичко. Абсолютно не. Абсолютно. Жаклин, какво коя песен смяташ от Евровизия финала за най-силна, освен Бангаранга? Ох, това е сложен въпрос. Първо, извинявам се, аз си загубих гласа, тъй като много виках за да... Обаче, ще ви звуча малко по-такова разпи. Мгм. Но имаше много, много силни песни. Истината е, че като слушах в началото и полуфиналите, забелязах, че имаше доста така несигурни изпълнения, така да го кажа. Да. И си казах, добре, на финала какъв ще бъде този финал? Имаше хора, които не продължиха, исках да продължат. Имаше хора, които подкрепях и продължиха. И такива, които бяха, нали, въпросителни за мен. Мгм. Но на финала, като седнахме да го гледаме, реално не знам дали от адреналина, дали от мащаба на цялото това нещо, финалът беше доста достоен, смятам. Имаше, да кажем, примерно само 5-6 изпълнения, които така не трепна нещо в мен, Да. така да се каже. Славички, кажи направо. Просто бях Имаше по-слаби изпълнения, но цялостната картина имаше замисъл в много от изпълненията и сценографията тази година забелязах, че беше изключително на ниво, тъй като минали години сме забелязвали много по-скромни сцени. Да. Лично на мен ми хареса много Албания. Мгм. Много ми хареса и Финландия също ми хареса. Молдова, да не забравяме. Това е. Да, аз тук е момента, в който да попитам Градина, Смокиня, Да. Молдова. Ограбиха ли ви? Не, бе, не, що да си го граби. Виж това, за мен е поне. Сега много хора ще кажат, сега Мати Набрав ще каже, да, ограбиха ни, но не си ни ограбили, защото това си е рап песен, която си има такъв... Има елемент на футболен чант. Да, този елемент много пъти Има, се да. ползва за точно такъв тип, като искам да Тоест, направиш те не са нещо ви изкопирали, защото песента на Молдова, дами и господа, много звучеше, ако не сте Много. запознати, като Да. Градина, Смокиня. Да. Той е Молдова, Буквално. Ясно, да, но това е нормално, защото това се използва много. Пак особено когато искаш да накараш много хора да пеят с тебе, ти ще го направиш този рефрен или то фол и такова. Така че Мати, защо според теб Молдова може би ни е ограбила? Първо, като знам колко голяма част от Молдова са безарабски българи, нищо не са ограбили. Те просто са си присвоили нещо, вдъхновили са се Да. нещо, което са сметнали за удобно в случая. Мгм. Парчетата, които най-лесно се запомнят и парчетата, които остават винаги, т.е. наистина стават евергрини, стават по две причини. Едната е, че се пеят по сватби и погребения, втората причина е, че се пеят по футболните стадиони, защото това са най-масовите прояви. Точка по въпрос. То е много просто. Правиш нещо, което да е лесно смилаемо и да накара хората да се чувстват част от нещо по-голямо. Да. В случая Молдова, дали са ограбили или не, в музиката почти всичко е измислено. Мгм. Да. Тоест никой не може да открие Това е топлата вода. математика и това е само са... малко или много точна наука. Не колкото изглежда част от творчески процес, то си е точна наука.
и не мога да щупиш определени правила. То по-добре да му кажеш не, че са те ограбили, а че си те вдъхновили, инспирирали от тебе, което е по-готиното. В смисъл, аз понеже не сме в негативното ни е толкова. Мисля, не обичаме да кажем, че си ни ограбили, а по-добре да кажем, че са се вдъхновили точно пък от нас, защото те нали, слушат нашите неща, знаят, че това е супер популярна песен, виждали се, има много милиони гледани, изкефили се от това, виждали се, примерно, как влияе тя на концерти, надявам се, нали, това да има, разбираш, за да може. И аз търся винаги това да е идеята в това. Адекватна причина. Да има малко мисъл, да си го помисли и си казали, това ще го направим, защото се гледа, примерно, в България, Криско и това Лео и игра така гърно. Да. Приятели, преди да продължим с разговора, тук е момента, в който да ви кажа госта, специалният ни гост на този епизод ще бъде големият Кристиян Костов, който между другото се включва и директно от сцената, от големия финал на Евровизия с специални видеа от него и от Дара даже. Но след малко повече за госта ни в този епизод. Приятели, нека обаче се върнем към България. Обсъдихме всички, дадохме и малко хляб на тях. Да се върнем към България, Бангаранга и да започнем от самото начало. Самото начало започва с българската селекция. Крисия, ние бяхме там с нея, тя самата беше и на сцената на българската селекция на Евровизия. Кажи ми, имаше ли всъщност по-подходящ изпълнител, който да запълни по този начин сцената от Дара в случая? Ти кажи. Аз ли? Кажи ти. Да започнем от тебе, да речем. Дара има много интересна аура. Това съм забелязала за нея, че тя е като магнит. И това е много важно в днешно време, да можеш да печелиш хората не само с песени отношение към музиката, ами и характер. Тя много настъпа с характера, което е много водещо. Даже онзи ден си мислих как дори в конкурсите за миски, съответно колкото и да са красиви дамите, ако нямат какво да кажат, се обезмисля цялата им визия. Съответно Дара носи и визия, и характер, и музика. И смятам, че тя има 3 много важни качества, особено в този свят, в който се развиваме, и музиката в посоката си, целият този модерен начин на изкривяване, аз така го наричам. И смятам, че тя е доста подходяща. И много добре се случи всичко. Момчета, я ми кажете според вас, имаше ли някой, който можеше да представи по-добре България, макар че лично за мен обожавам те, Дара. И за мен беше наистина най-добра. Никакъв шанс, братле, никакъв шанс. Ние направихме даже един епизод, в който там последния кръг го обсъдихме, направо реагирахме на всичките и там го казваме това нещо. Няма друг, който да бъде толкова подготвен. Аз това деца го разправям, аз много години, по-години, не са години, но примерно от 1-2 години, когато нещо реагираме на Дара или нещо става въпрос за Дара, винаги говоря, че тя е световна, тя е готова, тя е най-надъханата, най-лъчезарната, най-подготвената. Дара, брато, световен артист. Мамка му казала съм го и преди, отдавна не сме реагирали, защото се няма време. Обаче световен артист, Дарка, успех и пожелавам наистина, дано имате си всичко. Дано ви се даде цейка и взете от тази България, да ги убийте в целия свят и това е. То много и личи, че иска всичко да вземе до край. И това винаги съм го казал. Че се отнесох нещо, което иска да кажа. За Дара говореше, не се Че винаги положително говорите за нея. Не беше това, нещо друго беше. Дали е най-подходящия? Дали е най-подходящия? Да. Добре, да я сравним с другите. Какво? Аз съм казах там, добре, Дара трябва да смеси няколко стила в това нещо. Окей, дошла е Роксана. Кажете на Роксана да рапира на английски, какво става? Приключваме. Продължаваме нататък с другите. Кои бяха другите, да ми кажат. Сега най-големият проблем на всички беше това, че Мона няма да отиде. Нали? Мона. Моето уважение към Мона. Момиче, супер си, казах ти го, много пъти съм ти го казал, винаги ще го кажа. Но, айде си го заслужиме това нещо. Разбираш? Да, колко време е в това нещо. Колко пъти яде, да не казвам какво. Го изява цялото това нещо, минало е нагоре, надолу, уважавали се, били с нея, били са без нея, но за да издържиш цялото това нещо, което стана после, ти трябва да си дошъл до място, трябва да си го изживял цялото това нещо, разбираш. Не може да отидеш неподготвен, защото представете си, ако беше Мона на това и трябваше тя да го да издържи цялото това нещо, дали ще успее. Аз в интерес на истината си мислех за това нещо, ако Мона беше на тази сцена, дали нямахме да се слееме с всички балкански държави, които правеха онези ритми. Искаш ли да ти дам един дълъг отговор и да видиш Моля, дай ми дългия отговор. за това нещо. В началото си мислех, че чисто вокално има много по-добри изпълнения от това, което предложи Дара.
Причината беше, че тя беше изключително плаха и несигурна в парчето, което изпя най-малкото, защото чисто За какво технически говориш? за лайф. За кой говориш? За Тъндър? Да, говорим за Тъндър. Окей, добре. Технически беше трудно да го изпее по начина, по който тя го изпя. И сега поглеждаме назад целият конкурс. Всички са свикнали ти да отидеш там с едно сигурно, стабилно, вокално парче, толкова издържано, да бъдеш с правилното парче. Но наистина, и търсиш или victim mentality, или да бъдем в тежката драматургия, или да говорим за женската сила. И изведнъж се появява Дара. Дара няма нито едно от тия неща в речника си. Тоест, опитахме с нещо, което беше с Елица и Стунджи, казвайки фолклор. Не стана. Да, беше различно, но не стана. След това имахме тихата загуба на Кристиян, която беше безсмислена. Да. Али там беше пак вокално супер издържано парче, но видяхме, че това не върши работа. Тоест, в момента парчетата, които гърмят, са TikTok, фестивално готови и ти трябва да имаш човек, който да го даде този заряд. Следователно ти трябва човек, който да покрие много пластове. Трябва да е лук. Буквално, колкото повече го белиш, толкова повече да откриваш. И да имаш и вокалното, да имаш и танца, и да имаш и шоуто. Ако ми кажеш кой друг извън Дара можеше да го предложи, може би ще кажеш Михайла Маринова. Да, обаче тя пак си върви да бъде технически вярна. Дара не и пука. Да. Банга-ранга е типичен пример за това, че ние няма да се съобразяваме с това да хвърлим едно сигурно парче и да бъдем като всички други. Момичета, вие какво мислите по този въпрос? Имаше ли някой, който можеше на същото добро ниво да представи България, освен Дара в българската селекция? Ами аз съм на мнение, че пътя, който Дара е извървял, първо, че не е малък, второ, че е показала много различни аспекти, преминала през много различни етапи и епохи в своето развитие. И това със сигурност се е научило на много. И затова съм на мнение, че по-подготвен човек да излезе на такава голяма сцена, не мисля, че на този етап имаме. Защото за Дара това е най-естественото продължение на нейната кариера. Смятам, че много по-плавно и по-лесно става, когато си вървиш по пътя по стълбицата, а не отдолу веднага си скачиш нагоре, защото после падаш много лесно. И това може, нали, много да те съсипе ментално и творчески дори да те прецака. Да. И Дара смятам, че беше готова за това. Гореше за това и дори да не е отишла с замисъл, сега ще отида да представяме България на Евровизия. Когато й се отдаде тази възможност, тя знаеше какво трябва да се прави, знаеше как трябва да се подготви, какво трябва да представи на българската аудитория да се избере песента. Защото в крайна сметка много хора оплюха Банга-ранга. Защо Банга-ранга нам скъпо с За това сега ще поговорим след малко. Да. Добре. Обаче в крайна сметка ние имахме право на този избор. Да. Ние, слушателите, избрахме тази песен. И нали да вървим срещу избора си, kind of е абсурдно. Но за Дара и дали тя е най-подходящия избор? Да, смятам, че тя е най-подходящия избор и тя го доказа. Реално с представянето си тя беше най-цветната, най-експресивната и вокално се справи наистина чудесно. И забелязахме как със всеки следващ етап тя беше по-уверена и по-уверена в себе си. И така да го кажа, когато началото ти е тук, може да се изкачиш до тук. Но когато началото ти е тук, ще ти трябва малко повече време, за да дори да превъзмогнеш себе си и своите притеснения и скруполи. Така че на нас ни трябваше човек със световно излучване, характер и хъс, които Дара ги има. А дали някой друг също ще да се представи добре, това няма как да го знаем. Не се е случило. Между това да си шампионски като представяне и да се представиш добре, разликата е Балкан. Сега, вижте, аз се замисля само да се върнем. Единственият човек, който ми беше на нивото на Дара, който съм окей, наистина беше Мишето. Михайла Маринова. Единствено Мишето бих казал, нали, даже ми беше, нали, както каза Мати, защото не беше много уверена Дара в началото. Мишето беше пък супер свръх уверена и готова и такова. И аз бях наистина между двете, макар че заради някакси Дара просто има по-силно присъствие, хъс и харизма и аура, както казах. Да си го кажем, Дара си е за световната сцена. Там има шоу елемента постоянно. То е
Така е. Много и- Криси, ти какво мислиш по Аз съм въпроса? много съгласна с това, което Жаки каза. Това, което видях в Дара е един огромен хъс, който много липсва в българската сцена и тя доказа, че е в кръвта и насочи директно себе си след победата към това, че е българка. И на мен това много ми направи впечатление и много ме впечатли как е толкова сигурна в себе си и как успя наистина от една несигурност да стигне до 100% сигурност. Това е много трудно и е изключително тежка битка и изключително много го заслужава. Приятели, преди да продължим с горещата тема, имаме още много да разискваме по нея. Нека обаче се обърнем към най-вкусното място в The Briefing Show. Да, позабери се. Кухнята на Ариете и Миро. Миро, защо ми мириши рано сутринта на Луки Чесън? Защото аз много обичам да парфюмирам така гостите. Какво си ни подготвил? Идеята ми беше да е нещо пролетно, само че навънка време ще стана зимно тези дни. Малко ми е коледен джингъл бел. Ще направя едно ризото с панак и гъбки. Много обичам ризот, после ще ви нахраним вас. Да, нали имаме възможност да си пробваме. Или с пресен чесън, пресен лук, нали, затова идеята е пролетно. Само че, да. Иначе, понеже тук винаги стават едни дискусии направо като филм си ги гледам отстрани, реших да ви направя едни пуканки. О, това е тази машина за пуканки. Тая машинка е страшна газария от Ариете, защото само за 2 минути може да направиш една доста голяма купа пуканки. И другото, което забелязах като полза е, че няма нужда от мазнина. И съответно става доста хелти. И за разлика от микроволновата, сигурно не ги прегаря. Да. Да. Така че ще ви я демонстрирам и нея с мъничко. Нямаме търпение да чуем пукането. Оставяме те за сега да готвим, Аз си защото действам, да. мен много ме вълнува тук тази тема. Най-де. Така, преминахме през началото, през селекцията на България, казахме каквото можем да кажем. Бе, има и много друго, Да. айде. Кажи, ако имаш още какво да допълниш по темата. Да кажем, че го обобщихме. Защото, виж, хейта започна там. То това е проблема. Да. Там е цялата... Това е следващата ни точка. Заради това, ако там отиваш добре, защото точно там започна всичко заради това, нали, че се разделиха на големите раздирачи, нали, на бабата и дядо ти в Фейсбук и на хората, които наистина, в смисъл, сме част от музикалния бизнес и разбираме за какво става въпрос, нали, и като те се разделиха така, и то започна да си говорят сега Мона. Най-големият проблем беше Мона. Да, Мона изглеждаше страхотно. Можеше да представи България на конкурс за представяне на фолклора на данните държави. Разбираш, не става въпрос тук за... Не говорим тук за Евровизия, шантав такъв формат, в който, нали, се избират все по-шантави хора, нали? И е съвсем различно нещо от това да представиш фолклора си, разбираш. Мисля, те там се объркаха всички и почнаха такива, тя Мона, нали, супер е това, тя ще ни представи много добре, нали? И баба ти вика, да, се харесвам, защото виж как е излезнала с пердето на майка ми, нали, примерно. Не, че е лош, аз не искам да обиждам, нали? Никой не обижда. Беше страхотно, изглеждаше добре и аз ще се изкефа да е там, но щеше ли да спечели? Не бе, казвам ви го наистина. Не го вярвам, защото колкото вярвах, защото от самото начало аз вярвах, че Дара ще го спечели това. Само като те видях колко е надъхана. После видях парчето, бех напълно убеден. Даже на ден качихме едно такова, където след реакцията на Бангаранга, веднага казвам, виках си печели. Накрая ще печелим Евровизия, брат. Канти. Тази година печелим и затова съм толкова развълнуван и щастлив, защото бех 1000% бях сигурен. То няма какво да стане, виж. И според мен печалбата, в смисъл как, защо спечели Дара? Точно заради това. Започнаше има и хейт. Всички започнаха срещу нея. И ако трябва да влезем малко в езотеричното, аз много обичам там да говоря енергийно. Значи, обърнаха за всички срещу нея някакви хора с някакви ужасни коментари. Но това са, според това бяха едни между 3 и 6 хиляди човека, които бяха си поставили за цел да пишат там в този Фейсбук и навсякъде другаде. И тъй като го обърнаха това към нея, това лошото, удари я това, обаче оттам нататък ние всички, които я подкрепихме, ние бяхме с нея през цялото време енергийно и бяхме и на сцената според мен с нея. Защото вие видяхте не само България, не всички бяхме с нея и стискахме палци до края, защото знаехме през какво е преминала и ние просто искахме да докажем, че доброто пак ще победи. Абсолютно. Дара има в национален ефир
малко след класирането на, т.е. малко след селекцията на България, в националния ефир Дара казва, че е на път да се откаже. И то няколко часа само след като България е избрала да ни представя на Евровизия. Криси, според тебе как хейта се отразява психически на едно момиче? И то не е просто хейта. Кофите хейт, които изяде тази жена в началото. Пък и до самия му край почти. Да. Това за мен е много болна тема, поради това, че аз когато я видях на млади години, не можех много да я разбера. И тя просто влияеше и се тееше като утайка в една чаша на мен. И в някакъв момент почна да избива. И съответно да реагираш на хейта по някакъв много странен начин. Да смяташ, че всичко може да е възможно, всичко може да е вярно за теб, това може да е наистина така. И съответно, когато си силен характер, това нещо те наяжда по различен начин. Съответно, ти взимаш по различен начин тази негативна енергия и я превръщаш през друга прима. В смисъл, слагаш призмата в средата и ако е тъмна светлина, излиза розова. Съответно, тя това направи. И аз наистина рядко го виждам това в хората. Знам колко е тежко и нямаше по-добър. Всичко е написано. То си личи. Да. Всичко е начертано. Програмирано беше. Всичко е начертано. Хората бъркат хейт и критика. И колко е съществена разликата между хейт и критика. Когато един човек те критикува, обикновено се обосновава. Има поне 5-6 точки, които да те накарат да се замислиш. Да. Тогава не го приемаш кофти. Тогава се замисляш и си казваш, чакай сега, тази критика може би идва от позитивната страна. В случая на хейта, който се изля към нея, интересното е, че голяма част от хейтерите са хора, които под никаква форма никога няма да помогнат на тази индустрия. Защо? Защото те не са консуматори. Баба ти от селото няма да дойде на концерт и да помогне на артиста, купувайки си билет. Тя за мен лично никога няма да бъде таргет. Хората, които живеят в конспиративните теории, как една държава или друга държава са помогнали за създаването на парчето, също няма да ми помогнат по никакъв начин, защото той миличкия иска да продължи да чете работническо дело, иска да продължи вестниците да са около 8 стотинки и бозата да му се върне на 2 стотинки. За него прогрес в смисъла на думата прогрес не може да съществува. Съответно, той човек никога не може да бъде критик. Да. Той не може да допринесе с нищо позитивно. И в момента, в който разбереш каква е разликата между критиката и хейта и почваш да търсиш критиката, защото това е правилното гориво, ти да ставаш по-добър, хейта започва да отшумява и става много тихичък. И разбираш, че това са едни палцови гангстери, които никога няма да застанат срещу тебе да ти кажат какво мислят. Защото те не излизат от тях. Абсолютно. Неговото излизане от тях е да слезе до кварталното магазинче, за да може да изпие 6 бири и да се върне обратно вкъщи. Да. И никога да не бъде нищо позитивно за икономиката. Абсолютно. Като говорим за конспиративни теории, в последните седмици група българи, които смятам, че не са толкова много, но пък са достатъчно шумни, че да привлекат внимание, заклеймиха песента като сатанинска песен, като текста... текста като сатанински. Даже излезнаха снимки как тя се е направила нейната сигничър прическа с една завъртулка. Тук вече шестици виждаме, не знам си какво. Ние за това спечелихме. Веднага ви го казвам това. Те са безсилни в един момент. Те са безсилни, някакво те трябва да го измучат. Значи хейтера, да ви го кажа това, ако не го знаете, хейтера, ако ти гледа, примерно на тебе клипа ти е, примерно говорим за подкаст, да е някакъв клипа ти и не за песенчета, че момичета тук. Гледа ти клипа 3 минути. Обаче, фенът ти ще го гледа 3 минути, ще се изкефи, обаче хейтера знаеш колко ще го гледа? Хейтер ще го гледа 3 пъти повече, защото той трябва да намери за какво да захване. Той ти е по-голям, той ти е по-голям, без да го разбира, защото той рови, ще види навсякъде. Косъм, че тук къде ти е накриво и не става. Ето, пиша, не става. Разбираш? Мисля, хейтерите са, дори от една страна, то няма нужда да ги хейтим толкова много,
Защото те опитват да се обединят там в нещо, най-вероятно като видях колко много станаха и започнаха така пак да се обединяват. Обаче доброто и лошото са едно и също нещо. Ние като народ сме много силни, когато се обединим и се насочим на някъде. Дори да не сме всички, то пак става, защото ние имаме много силна енергия на тая площ и на тая земя, на която сме. Така че можем да сме много силни ангели, можем да сме много силни демони. И това беше доказателство. Те викат, аз се ограничавам, защото това демон. Разграничавам, Какво да. се разграничаваш, човек? Значи ти ако гледаш това демонското, значи то избива от тебе. Къде отидеш ти? Значи аз ме разграничавам. Ако се разграничаваш, то няма разграничаване. Двете са едно и също нещо. Ти ако още не си разбрал, че има и добро и лошо, и се страхуваш от лошото, значи живееш в страха. Значи страхът води. А страха какво е? Отрицателна емоция. Само да кажа за нашите зрители, пък и вие, ако не знаете, русинския митрополит написа официално съобщение в онлайн пространството, мисля, че беше, в което той не се разграничава от тази победа, приветства Дара и се гордее с нея и дори опровергава това, че песента била сатанинска и така нататък. Са абсурдни неща. Като цяло смятам, че ние сме едно огледало за нещата, които мислим, които виждаме. И ако за мен тази чаша е крива, тогава аз може би съм крива до голяма степен. Да. Защото други хора ще го погледнат като съд, от който могат да пият най-свещеното нещо на този свет, и това е водата. В днешно време социалните мрежи много прецакват нещата. От гледна точка на това, че когато ти имаш една клавиатура пред себе си, смяташ, че ти държиш целия свят под навършчетата на пръстите си. И ще го нараниш даже. много хора решиха, че могат да да влизат в дълбоки размисли и така нататък и да се мислят за най-големите философии на света, пишейки нещо и виждайки просто едно квадратче със своя текст там и са такива, сега ще получа примерно някакви лайкове и подкрепа и не осъзнават, че всъщност зад този екран седи човек, истински човек. Не седи просто образ, който ти си свикнал. Забелязала съм, че хората, които хейтят, както се каза и днеска, те са виждали Дара само на телевизор, на екран. Тяхната представа за Дара е само виртуална. И като напишат виртуален текст, не могат да осъзнаят, може би до голяма степен, че зад виртуалното седи истински човек. Да. Защото аз съм убедена, че ако Дара седеше срещу тях, те не могат да го кажат това в очите. Защото осъзнават, че това нещо е триизмерно и наистина съществува. И до голяма степен, голяма част от хейтерите, според мен, решиха да се изкажат така, защото не осъзнават, че действията им имат някакви последствия. Тия хора, според мен, извинявай, ще прекъсвам, просто много ми подаде. Тия хора, според мен, го правят това от скука. Защото те не се вълнуват в живота си от нищо. Те живеят един и същи еднообразен живот. Интересното нещо, което на мен ми се случва, е, примерно, дори ако вземеш някой път да отговориш на хейтери. Пробва ли си? Аз лично не. Някой вас пробва ли? Пробва ли някой да отговори на хейтери? Аз много енергия влагам в отговора и това не е кеф. Имам много хора, които съм срещнала и знам точно имената. Ти като победител в детската Евровизия, Крисия, аз защото смятам, че всеки победител в нещо получава малка или голяма доза хейт. Ти когато спечели детската Евровизия и докара тази Евровизия в България, срещна ли много хейт ти като дете или по-скоро не беше в лице се сблъскала с него? Да. Лице в лице, приятели, близки, хора, които съм срещнала 3-4 години по-късно, които са ми писали романи, ето такива как. Няма да обяснявам, защото не искам дори тези думи да съществуват в съзнанието ми. И по-късно ги срещам тези хора, до ден днешен знам кои са. В смисъл, аз много помня имена и хора. Лицемерни ли са към теб в най-днешен? Не. Вече не. Вече нито един тези хора, които са ме хейтили тогава в пика ми, не е лицемерен, но това е защото имаха близък допир с мен. И те, повечето случаи бяха такива. Аз малко им дадох реалити чек. Да. Просто бяха като... Браво. Аз не знам защо така съм говорил с теб, не знам защо така съм мислил за теб. Много хора съм променила, когато съм се запознала с тях и съм им казала няколко неща за това да бъдеш известен и в индустрията. И съответно, когато имаш такъв интимен разговор с тези хора и не ги съдиш, не обясняваш, че нещо не им е вред, просто им показваш, че всички сме равни, тогава всичко се изравнява. Всичко става чисто. И съответно така се случват нещата.
Извинявай, че те прекъснах, Жаклин. Ти също си победител в голям български формат, Мгм. Гласа на България. Какво се случи при тебе, когато спечели? Така, мога да кажа от два етапа от живота. Мгм. Примерно след Гласа на България аз малко или много вече се бях научила да се обграждам с хората, които искрено вярват в моята визия и ме подкрепят истински. А това какво е писал в социалните мрежи, аз по принцип изобщо не съм паметна. Мгм. Мама е, аз не съм. Мама помнят мое име. Но когато прочита нещо, което е негативно, понякога се хващам, че се опитва да ми повлияе по някаква форма, но реално се опитвам реално да разгранича дали това е критика или е на база в повечето случаи хейта е прилагателни, така да го кажа, на база описание. И това много ми помага да продължавам напред. Всеки има мнение. Аз съм на това мнение, че всеки има мнение по въпроса и винаги ще има и черно и бяло за нещата. Мгм. Друг е въпросът ти в какво се фокусираш и кое е твоят център, кое е нещото, което те движи. След България търси талант, 2016 година участвах в България търси талант, стигнах до финал. Тогава бях на 12. Бях много малка, но знаех, че искам с това да се занимавам. Знаех, че искам това да бъде моят път. Тогава много се сблъсках с хейт. И то се сблъсках с хейт от хората, които са били в моето обкръжение и съм смятала, че са моите хора. Стигало се до това да ми се подиграва, да се опитват да ме бият в училище, да ми хвърлят раници и такива неща. Да, бяха изключително груби. Ето тогава аз доста го преживявах. Мисля, аз ходех всеки ден ревейки на училище, молейки мама да завърша онлайн. Макар че тогава нямаше такива неща, нали? Да завърша дистанционно, както се казва. И този момент може би ми помогна така да се пречупя и да осъзная, че хората, които те заобикалят, са най-важни. Тези, които са от разстояние, те не могат да достигнат до теб. Или поне ти не можеш да им позволиш да достигнат до теб. И когато успях да разграничавам малко повече нещата и да съм предпазлива в избора си, успях така, може би, да се запазя повече. Да. Следващия ми въпрос към всички вас Аз може ли само да разбира се. То хейт трябва да още. Айде, защото слушайки и тази тема. двете, първо аз никога не съм можел да го разбера това как е възможно ти да имаш негативно мнение към дете. Каквато и да е форма. Гледам го сега от гледна точка, нали? Друга ми е перспективата, която ме кара да агресирам към това нещо, но до някъде се замислям и, че в някои случаи това е позитивно нещо. Тоест, хейта в ранна възраст и начинът, по който ти се справиш с него, определя шампионският ти менталитет в последствие. Защото ти, ако можеш това да прескочиш на една крехка възраст, след това няма какво да те бутне. Въпросът е, трябва ли да го има? Не. Като говорихме за дали отговарям на хейтери, това наистина ми е велик спорт. Но аз отговарям толкова позитивно на нещата. И с такава ирония, че това наистина мен лично тренира мозъка. И това да намериш нещо позитивно и саркастично в това да отговориш на хейтери. Да си изкуства това. Да, наистина. И се опитвам всячески да го развия. Точно за това става въпрос. Проблема винаги ще бъде с хората, които успяват. Винаги. Да. Каквото искаш прави. Винаги ще намерят причина да не те харесват. Ще намерят причина да не харесват теб, ще намерят причина да не харесват тях, ще намерят причина да не харесват нас. Така е. Това от скука има. Проблема на мнението е, че мнението и газа всеки ги има, но и двете трябва да се показват рядко. Интересно сравнение. Това цялото нещо, аз затова тръгнах тази тема, да вие дали сте отговаряли на хейтери. Аз съм отговарял на хейтери, дори не, нали, не можеш да отговориш на хейтери ни директно срещу теб. Но към нещо, на което защитаваш, тогава да отговориш. И какво става тогава? Тогава почва едно такова вълнение в тебе. Много е странно. В смисъл, когато говориш с него и ти го виждаш, то не е пред теб, обаче то те развълнува това нещо и най-вероятно това е нещо, което тя ги кефи. Защото това е така. Те живеят в скука, те не знаят какво се случва. Обаче, като напишеш на някой нещо, някой друг им отговори, те почват да се вълнуват и изпитват този допамин. И изведнъж има някакъв допамин в живота им, път той по принцип го няма. Той няма с какво друго да изпъкне. И то продължава и пак ви казах, много сме силни и в двете неща. Зависи на къде ще насочиш енергията. Българин ли си, насочиш се енергията към лошото
избива още лошо и още и почваш да такова и ставаш все по-добър хейтер и пишеш все по-добри неща и то това те вълнува и това те зарежда още повече. Обаче ако обърнеш нещата наобратно, в доброто пак ще стане също. Пак ще стане много добре, пак ще подкрепиш и пак най-добрият ще спечели, както стана нали, сега с нас. Та, горе-долу, те, хейтери според мен им скучно, имат много убеждения. Някога някъде е чул нещо за дадения човек, който ще хейти. И вече ти прави мнение. И директно там гледа и само рови, пак казвам, хейтер от него отделя много повече време. Той ще рови колкото се може повече да разбере там в това, дето е чул за това, че не е окей, защото Дана, примерно, била е наркоманка или била е какво си, или някъде е била гола, са е видяли, не знам какво. И той ще рови. Чакайте, че Миро прави тук. Изрови там. Миро прави някакви вълшебства тук. Така че и затова са тия специални ефекти, дами и господа, не знам дали ги Възможно ли да чувате. хвърля един контравъпрос? Да. Контра на хейта. Не знам дали гледахте на Сашо Кадиев изказването за 1 милион. за 1 милион евро. Кажете какво ви е мнението, защото аз ви направих едно леко проучване колко пари си докарал. Нека само за нашите зрители. Само за нашите зрители Като да победител уточним. в Евровизия, колко пари си докарал на икономиката? Мен ли питаш? Да, не, аз знам. Но какво ви е мнението за това, което каза Сашо Кадиев за 1 милион? Крисия, когато докара Евровизия в България, знаеш, запозната ли си колко милиони вкара ти в България по този начин? Нямам представа. По никакъв начин. Нямам представа. Да, това е друга история, която някой друг път ще си говорим. Добре. Но да, смятам, че е доста възможно тук доста пари да влязат след този... То ще се случи. Да. Важното е къде ще отидат и къде ще се пренасочат, защото могат много добре да се разпределят, но човек, който разбира как да се случи това. Той не трябва да е един. Ами, ако може да ми кажете един, ще е много хубаво, защото никой не ми идва много. Да, така е. По повод това, което коментираме приятели, Александър Кадиев вчера излезна в национален ефир и предложи нещо, което българите реагираха много добре на това, поне в социалните мрежи. Да. Аз лично също бил го подкрепил, а именно да дадем 1 милион евро на Дара, като награда, Да, бе, както казаха, каза чуй, той, бе. да си харча за настроението. Да. Съгласни ли сме по този въпрос? От нашите лични пари да се даде 1 милион за... Защо не? За Дара. Колко пари има Какъв е тази проблемът? държава? Да, Защо той не? допълни, че Дара ще вкара в държавата 200 милиона. Смятам, Минимум. че трябва да има Минимум. ежедневна инвестиция в артистите. Само това ще кажа. И този 1 милион е много малко за това, Да. което тя направи. Абсолютно съм съгласен. Хайде да сметнем колко пари давахме за избори, да сметнем колко пари давахме за охрани, колко пари давахме за... Не дай политически. Не, то не е политика. Не, защото това нали идва по същия начин. Да, Да. да. Това са същите тия пари. Да. Колко пари са дадени за едни концерти, едни турнета? Що се смеете? Искате да кажа имена ли? Не. Ами да, дай директно с имена. Примерно, много хубави европроекти субсидираха проекти в Министерство на културата на господин Ръков. Ето, примерно. Който по принцип дори не знаех, че е певец. Мисля, че никой не знаеше, че е певец. Добре, Ти че си трябва да се следва това, че... Станал съм нов човек. Станал съм нов човек. Ма дай да си говорим право в нещата. Какво ги заобикаляш? Давай, удари ги. А Ръков, България или Министерството по-скоро го спонсорираха. Ще го кажа така. Абсолютно по най-нескромния начин. Ние четиримата след 5 минути ще пуснем стори. Днес е делничен ден. Аз ти гарантирам, че до 7 часа вечерта в абсолютно рандом заведение и в рандом кафене ще кажем, че ние четиримата ще правим парти. Аз ти гарантирам, че в която и да е държава ще съберат повече хора от всичките сумарно концерти на господин Ръков. Без да се напъвам. Говорим за стори. Ама факт, Криси, не си ли на това мнение? Аз не съм тази посока за сега. Но звучи интересно, ако искате да се съберем. Да кажем на България, да кажем на държавици, трябва няколко милиона е тук. Не, даже не искам няколко милиона. Искам 1/100 от последния му проект. Просто е така, четиримата да се съберем и да направим парти. Стига това ля тия камъни, бе, брато. Стига. Брате, само изключително е прав. Твоите приятелски отношения и обективната ми оценка в този случай са две коренно различни неща. Стига това ля тия камъни. Добре, айде сега нещо друго. Това беше един от Така, примерите. защо го казвам? Да. За да
има причина да си свършиш работата, трябва да имаш и финансов стимул. Тук не говоря само за Дара. Тук говорим за Карл Насар, тук говорим за Никола Цолов, тук говорим за един булюк талантливи хора, които чакат на спонсори, чакат на някой да им помогне, а не и държавата. Да. 1 милион нищо не е, бе, човек. Абсолютно нищо не е 1 особено. милион е един месец охрана от НСО. Много смешно, дано нашите държави... Не е смешно. Всъщност, трагично е. Комедийно трагично е. За съжаление, дано нашите държавници се замислят малко повече и стимулират българските артисти, които обаче наистина заслужават да бъдат стимулирани. Да живее Национален фонд култура. Вие сте. Преди обаче ние да продължим, нека завъртим очите си към свежите новини в The Briefing Show, представени от любимата ни Даяна. Еуфорията от победата на Дара ще владее страната ни, цяла Европа и света поне до следващото издание на конкурса, което ще се проведе през 2027 в България. Извадих най-милите, символични, а даже и един скандален момент, последвали успеха на България, огнената Варненка, а и целият й екип. Когато най-добрата ти приятелка победи, или златния ми момент, когато миналогодишният победител връчва статуетката на Дара. Реакциите на публиката, когато обявяват, че България е тази годишния победител. Първите думи на Дара пред БНТ. Мисля, че ще имаме Евровизия до година в София и трябва да се подготвим да посрещнем цялото това общество в нашата държава. Благодаря на всички, които ме подкрепиха и бяха до нас в този момент. Това е голяма победа не само за мен и за България, но и за цялата арт среда в цяла България. И всички мои колеги и артисти, с които работя, благодаря ви. Аз съм тук за вас. В момента има много очи обърнати към нас и съм сигурна, че вие ще направите всичко, което можете по вашите сили, за да се представите пред цялата тази аудитория. Тези хора ви виждат сега. Действайте, творете, сбъдвайте. В отговор, кметът и министърът на културата посрещнаха родната дива на летище Васил Левски, София, а Васил Терзиев с радост благодари за работата, която е създала Дара на институции и организатори, като си пожела да има още много подобни поводи за страната ни. Още кадри от посрещането на Дара на летището. Поздравителната публикация на русенския митрополит Наум след вълната от сатанистки спекулации от по-ниско образованите представители на обществото ни. Той написа следното: честита победа на България в действителността на световна конкуренция, въпреки българската завистливост и злонамерност към успешните хора. Българи, научете се да се радвате на постиженията на своите сънародници, вместо да ги хейтвате и да им завиждате. Честито и успех на моята съгражданка Дара, да е жива и здрава. Той е родом от Варна. Скандалното изказване на лидера на политическа партия ГЕРБ, което предизвика доста критични реакции и справа. Ако не ви бях построил залите, къде ще правите Евровизия? Да поздравим всички Дара и успеха на Евровизия. Но сега, преди малко, кмета на Бургас иска Евровизия, кмета на Пловдив иска Евровизия. Ма чакай да ви питам, бе. Ако не ви бях построил залите, къде ще правите Евровизия? Какво предстои за Дара от тук насетне, разкри самата тя в... Oh, I'm just hopping on, next week I'm doing coaching in The Voice in Bulgaria, and right after I'm on a songwriting camp because I need to finish my EP. Въпреки, че след огромния отзвук на чуждестранни медии, лейбъли и нации, очакваните планове ще бъдат надминати. Сигурни сме, че ще покориш света със същия хъс, с неповторимата си енергия и борбения си български дух. Бъди себе си, бъди делу, ти си бангаранга и цяла България е бангаранга. Благодарение на теб. Обичаме те, Дара, най-доброто предстои. За да обобщиме темата обаче за хейта, въпросът ми, който искам да ви върна към него е... наблюдаваме в момента една вълна от, за мен лично, лицемерие. Същите тези хейтери в момента са най-гордите българи и казват браво на нашето момиче. Али е наше, да. А пък преди това са хейтери стабилно. И въпросът ми е... Аз искам да кажа нещо по тази тема и ще се обърна директно към публиката и хората, които гледат този епизод, защото
не сте сами и съответно силата е изцяло във вас. Всичко, което чувате странично, не е част от вас. И ако усетите силата, която вие имате и факта, че вие се събуждате всяка сутрин, храните това тяло, пиете вода, грижите се за това тяло, и спите, и учите, имате желание да живеете, това е достатъчна гордост. И трябва да го виждате максимално чисто и с много любов. Казвайте си, дори да не си усещате дните правилно, дори да не се усещате на място, да не вярвате в това всяка следваща стъпка как ще се случи. Просто бъдете добри с себе си и оттам всичко се нарежда. Да. Чисто аз съм го изпитала, защото всеки преминава през трудни периоди, особено в тинейджерството. Децата са много крехки същества, те са невинни, нищо не знаят как се случва, имат нужда от ръководство и съответно, когато ръководството не е правилно за тях, е много важно да можеш ти на себе си да си кажеш: аз съм достатъчна, аз съм добра и заслужавам всичко. И с една много добрина. Аз даже един много прост навик ще кажа с водата. Винаги, когато си наливам вода или си я взимам дори от магазина от шише, винаги я зареждам с хубава енергия. Затварям си очите, пожелавам си хубави неща, всичко ще се сбъдне, всичко ще е наред и просто си отпивам и тази вода гледам да изпия до края на деня и следващия ден да е с различна мисъл, различно настроение и работи за мен. Аз съм на 22 години и много скоро го осъзнах. Между другото, аз съм имала много тежки периоди и наистина помага. Мисълта е най-силното нещо. Както Криси каза, това не е реалност. Ако ти започнеш да го приемаш лично, тогава тя става твоята реалност. Абсолютно. И всички имаме право да изберем каква е нашата реалност. И друго нещо, което държа да кажа, е: не съм видяла красив човек, победител в живота, да бъде хейтър. Така че избери ти какъв си. Победител в твоя живот или хейтър. Да. И за да обобщим, България ли спечели Евровизия или Дара спечели Евровизия? Да. Да. Дара. Да, ги уби. Дара Въпреки спечели всичко. Евровизия. Да, ги уби, защото... Айде едни големи аплодисменти за Дара Атланти. Много любов, много положително представяне и големия въпрос, с който искам да завършим. Дали сме бангаранга? Ние, че сме бангаранга, сме бангаранга. Аз се чувствам бангаранга, дори ще си татуирам бангаранга, защото вечерта, в която Дара спечели бангаранга, хора, до 5 сутринта аз съм ревал от щастие, от цялата емоция, която преживяхме. И наистина за мен това, аз такива емоции през живота ми не бях изпитвал, каквито изпитах, когато Дара спечели Евровизия. Въпросът тук по-скоро е: България готова ли е да посрещне Евровизия през 2027 година? Мати? Защо не? Що да не? Защо не? В момента и инвестициите, и инфраструктурата в много от градовете започва да се подобрява. Тук не говорим само колко е добре в София, защото ако сравним София и Бургас, Бургас е пъти по-добре. От къде си, извинявай? София. От София, добре? Окей. Да. Какво ми накъж, бе? Не мога да пием на инфраструктура. Искам да кажа истината, пичали. Ти искам чай само по да времето, кажа, когато ще го ударам. Пловдив беше столица на културата, в същия момент беше и Леeuwarden в Нидерландия. Двата града нямаха нищо общо. Повярвай ми, Пловдив беше много по-добре подготвен да бъде столица на културата, отколкото нидерландски малък град. Така е. И това показва, че не просто сме готови да сме домакини. Имаме и залите до някъде, имаме и стадионите почти, но и навсякъде другаде е било почти и не баш. Да. В случая дори държава като Ирландия, която 7 пъти е печелила Евровизия, и е било много трудно, защото ти на брой години подред печелиш. Да. И това почва да ги изтощава икономически. Абсолютно. Криси, ти като вътрешен човек, какво ни трябва и какво предстои чисто технически в момента за България? Технически бих казала, че много добра инвестиция е повече доверие в града и повече доверие в организацията, защото ние сме малко хаотични българите, всички си го знаем. Организациите винаги са по-бавни, изчисляват се малко 2 дена преди да се случи или съответно в по-такъв мащабен конкурс 1-2 месеца. Но бих казала, че
малко доверие, леко пуш, според мен, като за първа година, нали, такова грандиозно, втора година домакините, но първата беше детска, сега друго е. Те тогава бяха направили и паметник на Витушка за детската Евровизия, Да. нали, бяха направили доста грандиозен Беше почерк за Евровизия. И вярвам, че тази, понеже е по-голямата, по-грандиозното, по-сериозния конкурс, според мен ще се постараят. Ние сме артистични хора. В България сме артистични хора. Смятам, че креативната част ще се случи. От сцена, помня, че тук в България сцената беше станала много красива на детската Евровизия и смятам, че много добре може да се направи. Това, което ме притеснява, е мястото. Кое ще бъде, но Ти не кое съм аз място да го реша. Не, интересно ми е твоето мнение като такъв голям изпълнител, какъвто си. Кое е място според тебе най-подходящо в България? Кой е град? Това е другото нещо, което искам да обсъдим, приятели. Нека да дадем наклон, ако можем, разбира се, за избор на града, на мястото. Нека да го обсъдим Да, помежду ни. според мен трябва да е в природата, защото ние сме Природата. не в природата, съответно стадион, който е Открито място. открито място. Поради това, че държавата ни е свързана с природа и история. Има много история. Според мен това трябва да се разкаже. И да не се подчертава само политическите ни проблеми и кое ни куца и кое не, а всъщност да се наблегне какво имаме и колко красива държава имаме. И да, смятам, че Евровизия е перфектното място, защото ние сме музикална държава. Да. Музиката тук е много голям процент от живота ни, не само, нали, в нашата държава, но по принцип. И някой стадион би било много добре, според Живото мен. вече има хипотези. Има хипотези. Има, Да, да. яко да. Първо, минималните изисквания, минималните са между Колко 8 и души трябва 10 да хиляди. бъде? Трябва да бъде венюто. Оптималното, което го смятат, е между 12 и 18. Задължително града трябва да има международно летище и трябва да има инфраструктура, която да поеме до 2 пъти Повече от разпродажните билети. жителите. Да, до 2 пъти трябва да поеме жителите и очаквания туристически поток. Градовете, които могат да отговорят на това са София, Пловдив и Бургас, като Варна в момента строят новия стар стадион, който може да бъде покрит. Ванка да изненада. Те не са подали кандидатура. Бургас са подали. Пловдив, стадиона на Ботев може да бъде покрит. В София се достроява стадиона на Червено знаме, т.е. на ЦСКА, и той може да бъде покрит. Залата трябва да бъде от закрит тип, задължително. Да, защото метеорологичните условия и така нататък. Аз не съм казал да отворя. Арена 88, да. Арената. Арената, въпреки че уж отговаря на тия изисквания, има и много големи проблеми при нея. Какви са проблемите на арена? За хората, които не Чисто знаят. като разположение вътре има неща, на които тя не отговаря. Още когато е строена, новите изисквания не бяха въведени, съответно тя е направена по по-старите изисквания. Да. Те са за площ, която се намира долу на самия терен, как са подредени, как се прибират скамейките. Твърде много неща има, които биха попречили тя да бъде домакин. По-спортна. Това не е проблем при детската Евровизия. Там са малко по-занижени критериите. Хубавото при Арена 88 е, че е близо до летището, достъпът е улеснен. В момента се строи линия на метрото там. Има много плюса. Да. Така че ако ги гледаме чисто по този начин стратегически, да, арената е най-правилната зала, но може би не е най-добрата. Не е най-добрата, макар че в момента си стана модерно да има концерт след концерт И в арена. трябва от 6 до 12 седмици залата да бъде на разположение за организаторите и делегацията от Евровизия. Това също условие, Да. което означава, че те нямат право да нарушават или прекратяват вече съществуващи договори. Ясно. И завършваме наистина с един последен въпрос, в който искам всеки по някакъв начин с изречение 2-3 да кажем. Какво означава да спечелим Бангаранга? Какво означава Евровизия да спечелим? Обаче не само за Дара и за България, а за българските артисти. Понеже Дара в изявление казва: сега всички български артисти, погледите са във вас, работете, творете. Преразказвам, не цитирам едно към едно. Какво означава това, че всички погледи са в нас и какво означава това българските артисти да творят в момента? Път мадамчи. Да. Жаки. Смятам, че това е страхотна възможност за всички ни.
мога да говоря от името на български артисти, мога да говоря от мое лично име. Най-вече от мое лично име. Лично аз, когато видях Бангаранга да печели и най-вече Дара, аз много го съпреживях. Ето безусловно спечели. Безусловно спечели. Да. И вота на публиката, и вота на Което не се е публиката. случило от 2017. Да, мисля, че от 8 години нещо Да. такова, което е страхотно. Но, когато я гледах, аз буквално се върнах преди 4 години, когато тя беше до мен на сцената, защото Ти аз беше бях в в нейния нейния отбор. отбор, да. И си викам, Боже мой, този адреналин, да си на сцената, да си победител е едно, но да си до човека и да го подкрепяш е съвсем друго и е много по-силно. И нали, аз съм убедена, че съм изпитала нейната емоция по 3, но фактът, че тя е била огромна подкрепа за мен и сега имахме възможността ние да бъдем за нея, ме прави изключително горда и щастлива. Първо, това исках да кажа. А второ, относно това, че погледите са върху България, смятам, че ние по принцип трябва да си дързаем и да си действаме, но факта, че подкрепата е било нещо, което е куцало през годините, защото има много, знаем, шурубаджанащина, аз го познавам, защо да плащам билет за неговия концерт и така нататък, има покани. И смятам, че сега това е много добър урок и пример за това как всъщност подкрепата влияе. Да. И как правилната подкрепа и цялата енергия да вложиш в нещо има резултат, дава резултат. Ясно. Така Криси? че Абсолютно. Абсолютно. Много е важна подкрепата. Аз с такъв дълъг опит в музикалната индустрия, особено в България, трябват си хората. Много е тънка границата, в която можеш да изгубиш себе си. Много е тънка и съответно аз съм имала правилните хора и не знам какво бих правила, ако бях тук без тях. Да. Дори Нямам Мади, идея. последни думи от вас. Да, се опитам да се такъв беше това последния въпрос. Само, че- Последният въпрос е какво предстои за българските артисти, това, че ние спечелихме Евровизия. така, добре, значи, че малко се отнесохме. Хубаво, че аз го помня. Разбирам. Да, браво, че го помниш. Предстои точно това, което... То е естествена градация. Сега, България като цяло, нали, в енергийния свят, както знаем, нали, е много, много силно енергийна. Дори предсказанията са, че България ще тръгне напред в един момент, че българите ще се превърнат и България по някакъв начин ще изплува от всички стоина отгоре, даже тя ще спаси нали, човечеството реално, нещо такова и другите някакси са надолу. Така че енергията е насочена правилно за България напред. До сега всичките ни артисти, защото ние ги следим нали, постоянно, дето си реагираме такова, лечи си, че са готови и че яко натискат и то в правилната посока, подготвена по начина, по който Криси е казал, защото ти трябва да си готов първо, вътрешно. Пътя е навътре, както си говорихме и с Вирго, когато му реагирахме на албума. Един път в филма стигаш най-отгоре и пътя не е още по-нагоре. Или да се задържиш там отгоре, не пътя е навътре. Затова, когато си готов, то си лечи. Много от младите артисти са готови за това сега. Просто ще дойдат ни финанси, ще дойде една възможност. Дано добре облечените господа да ни остават поне половината от това, което ще дойде сам, за да можем да го направим. Това е истината. Това се опитах да ви кажа преди малко, защото ако мутрите решат, и това исках да кажа, ще гръмне България. Ще бъде много добре, защото ние имаме най-силната мафия в света. Ако мутрите казват, ето, много сме добри, сега ще станем още по-добри, край, убивам. Каква арена, бе, човек? Те могат да построят 3 арени. 10 пъти по-голяма арена, Да. която да е най-добрата и най-такова. Просто зависи от тях. Ако те кажат, правим, ще стане. Само да остават, пак казвам, Аз ще отговоря, 50% от всички приходи, които ще дойдат, защото ще дойдат наистина милиарди. Ще дойдат насам, ще се огледат много световни продуценти, всякакви хора свързани с музиката, световната музика, ще огледат тук, ще почнат да гледат какви са артистите, ще инвестират в тях, ще ги спонсорират и ще станат нещата. Въпросът е само кражбата да е по-малко. В смисъл да ни вземат само 50% Да е вземете. честно. Ние Да е вземете. честно и коректно. Това Не е много важно. честно ли 50 на 50 за нас, но да. Поне ние сме си приели в нашата си държавата, че най-силната, като казах, Дори мафия не сме съществува. склонни. Съществува, да, ние сме склонни, само поне 50% ни оставете, ние ще се справим, ще го направим, ще ги убием със сигурност, но не може без тази помощ. В смисъл, наистина, парите са материя, но има нужда и от нея, за да могат да го имат цели. махам емоцията и ти отговарям, както историята до сега го е доказала. Имаш примери като Аба и Селин Дион, които са издигнали Световни величия. Швеция в висините.
има един продуцент Макс Мартин, който е наистина световен феномен. Швед, който създаде Бритни Спирс, The Weeknd, Принс, голяма част от парчетата му. Какво означава тази победа за българските артисти? Първо, музиката е универсален език. Никой няма интересува на какъв език пееш, стига да ти харесва, което означава, че фокуса в момента ще падне върху българските артисти, съответно това ще повлияе на стриминга като цяло и на запознаването на света с нашата локална сцена. Клубната и съответно за артистите. В случая, какво като ефект ще донесе Бангаранга? Приемственост и разбиране. Така или иначе, ние сме на световната карта на музиката от много време. Никой не може да ме убеди, че мистерия на българските гласове, което има при артисти като Джейсън Деру, Памски, Скрилекс, изведнъж някак си, нали, сега Бангаранга, не, тя ще помогне да даде друг вид експозиция на това, което правим. Това не означава, че преди това не ни е имало. Да. Нали, ето victim mentality и winner mentality. В случая просто един артист трябва да излезе извън Европа и победата на Бангаранга е точно това нещо. Абсолютно. Алелуя, братя и сестри. Айде. Тази тема е една изключително важна тема и те първа цяла година може би ще се говори за Евровизия, която предстои да дойде в България. Скъпи приятели, абонирайте се за този канал, харесайте клипа, за да може да следите всички актуални неща, които The Briefing Show ще ви предоставят те първа. Благодаря ви за този искрен разговор. Прекрасни сте. Обръщаме се към кухнята на Ариете и Миро. Точно приключих с ризотото, остава съм го да починя една минутка. Да, Мисля, че ох, изглежда доста вкусничко. добре. Скъпи приятели, ще посрещна в студиото на The Briefing Show директно от сцената на Евровизия Кристиян Костов. Да ме питат в The Breathing Show как се чувства тук на финала на Евровизия. Ето така. Can you sing it again? What were you singing? Не, това не може, добре. Ей така сме. Специален поздрав за Костадин Колев и The Breathing Show. Дами и господа, в най-музикалния епизод на The Briefing Show няма как да минем и без едно от най-големите имена в България. Име, което е прославило и България на световна сцена или поне на европейска. Но съм сигурен, че него го знаят в цял свят, защото той е известен от България до Китай. Дами и господа, за мен е огромна чест и удоволствие да представя човек, който мога да нарека мой приятел. Кристиян Костов. Хей, здрасти, много се радвам. Честито! Благодаря. Честито, отдавна не съм идвал тук и... Има промени. Има промени и всичко е за добро. Абсолютно. Много се надявам, че ще идвам по-често. Със сигурност, Крис, бих те канил по-често, понеже с теб човек винаги има какво да си каже и най-малко да вземе от теб като информация, като енерджи, разбира се, всичко положителния смисъл на думата взимане. Как си, Крис? Всеки път, като се връщам в България за жалост за много малко време се случва напоследък, но този път бях тук може би една седмица, утре вече пак летя за Австрия, където ще подкрепям Дара. Всички подкрепяме Дара, нали? Абсолютно, Бангаранга. Този епизод ще се излъчи малко след Евровизия. След финала ли? Да. Аз ще пея на финала, с тази година Ето съм това гост-звезда. дами и господа, голямата новина. Кристиян Костов отново на сцената на Евровизия. Малко съм скептичен, когато става въпрос за звезди, манифестации и всичко това, но някакси всичко това го и практикувам. I question everything, but I still do it. Ако
If that makes sense, нали? Да. Не знам дали наистина работи, но тази година, като бях на сцената на БНТ, нали, когато имаше селекция, Българската националната селекция, да. си казах, че може би вече съм готов да се върна на тази сцена, но бих искал да съм гост по-скоро. После викам, имам време до тук, нали, аз тази година няма как да съм гост. И буквално след един месец ми се обадиха и казаха, събудили са ме, аз бях в Лос-Анджелес тогава, 4 студента. Където живееш всъщност. Да, Станислава Армутлива ми пише на WhatsApp, аз се събудих от това, не знам как се събудих всъщност, събуждам се само, тя вика, тук ли си? Аз викам, тя сигурно знае, че съм в Лос-Анджелес, няма да ми пише просто и така, нали, 4 in the morning, и после викам, добре, ще отговоря, дали да, тук съм, какво става? Тя вика, търсете от Евровизия. Аз викам, защо? Нали, може би искат да дойдат да интервюирам Дара, нещо такова, нали, защото второ място все пак е супер резултат. Това е най-добър. Как все пак, Крис, много си скромен за постижението. Ти в твоята Евровизия стана на второ място и то за много малко на второ място остана. И си викам, не знам какво ще е, но съм за. Whatever they want, I will do it, нали? И тя вика, искат да си гост звезда тази година с още 6 човека или 5 човека, не помня. Не знам. Аз си движа свои неща, нали? Но много се зарадвах и, нали... Не очаквах точно тази година това да се случи. Какво ти е в главата и нагласата към това, което ти предстои буквално след няколко дена? Хората вече ще са видели обаче твоето представяне. Аз се вълнувам... Щом вече ще се го видели, аз ще пея на френски, пея Селин Дион. Ще пееш Селин Дион? Което пак е някакво странно, защото аз търсих билети за резиденцията и в Париж, но няма как. Просто няма билет. Или ако ги има, са по 3-4 хиляди евро. Аз не съм там още. Няма да взимам билет за 4 хиляди, нали? Но много мислих Селин напоследък, защото тя ми е една от най-любимите. Коя песен на Селин? На Parte Moi, дето е пяла на Евровизия, да, преди много години. Ще чуем ли Beautiful Mess? Не. Няма да чуем Beautiful Mess. Тази година идеята им е да, как да го кажа, иконични представители на Евровизия да пеят песните на други иконични представители на Евровизия. С каква нагласа си спрямо това, че ще пееш песен на Селин Дион? Това за мен е чест. Аз съм много съм delusional и се надявам, че тя ще го гледа. Ще го гледа 100%. Много се надявам, че тя ще го види това нещо и да се справих добре, защото сме somewhere in the future и вие сте го гледали вече. Кажете ни дали се справих добре. Интересно ми. Крис, аз искам в ефир да те помоля след участието ти на Евровизия да ни заснемеш едно видео с реакцията, с емоцията ти. Как Дара печели, нали? Как Дара печели, заедно с Дара, ако сте, ще ни е супер и да ми го изпратиш, за да може да го прикрепя към това интервю. Само да ми го напомниш, че аз съм много един. Ще ти го напомня, ще бъда много нахален. Ще го направя. Направо на сцената ще го направя, такова репетицията. Ще пещим, тук всички ще пещим. Със сигурност и нашите зрители. Тук що се прибрахме от големия финал на Евровизия, където Дара победи за нас всички и не мога да опиша с думи как се чувствам в момента. Радост, щастие, бангаранга, everything наведнъж. Скоко утре много рано летим, дори сега няма да лягам, в момента е 4 часа сутринта и аз в 5 и нещо трябва да тръгвам към летището, защото излитам за САЩ и полета ми ще е 13 часа, но сега искам да кажа нещо друго. Много се радвам, че успях да пея пак на тази сцена, много се радвам, че един от най-близките хора в моя живот е победил и че успях да я гледам на живо, да я гушна и да й кажа, че го заслужава лично. Обичаме ви. Чао, чао. Прегръдки от Виена. Евровизия наистина изключително вълнение. Да. Подкрепяйки Дара, какво смяташ, че нека да бъдем, сега да се опитаме да предскажем положението, което се случва като цяло, не само за Дара, като цяло за Евровизия. Коя според теб е песента, която не твоя личен избор, а която би била победител? Малко тук гадаем. Вие, гледайки това интервю, вече ще знаете обаче победителя. Да видим дали ще оцелим ние. Аз съм доста прагматичен и гледам и бетингс и такива неща, нали, искам да знам букмейкерите какво казват. Аз много се вълнувам за Дара, защото аз мисля, че тя е какво казват букмейкерите в момента? И Дара май е на 14-15 място. Днес каква дата сме? 12-11. Да. На 11 май Дара е на 14 място, което е топ, нали, тя вече е в топ 15, това е супер. Аз бях някъде там преди полуфинал. Това ще да питам, преди да излезеш на сцената? Аз не бях в топ 10 май. Аз мисля, че бях
под топ 10 преди полуфинала. А на полуфинала аз имах най-високо количество гласове. Даже в историята на Евровизия. Никой няма повече гласове от мен на полуфинал. Всеки път ми настръхва брадата и косата, която Което нямам. нали, за мен все още е шок. Аз мисля, че и възрастта ми изигра много добра игра за нас като държава, нали, че бях на 17. Аз тук що ги навърших тогава, нали, март месец имам рожден ден, май месец пея, т.е. аз тък му направих 17 години. Възрастта със сигурност, но и огромният талант, който демонстрира на тази сцена. Мерси. Буквално Много тук- работа и не бях само аз. Да, със сигурност. Екипа е огромен, ние бяхме поне 50-70 човека, които са бачкали за това да се случи цялото нещо, нали, колко пари са били инвестирани в цялото. Аз много ми е жалко, че не мога да обсъждам финансовите части много на ни е цялото това нещо, любопитно на защото всички. много е любопитно на Колко всички, но просто струва ми е на един забранено. артист Не, просто то? това, като ме питат колко пари съм спечелил от Евровизия, аз казвам любовта, защото пари не съм направил. Това пари идват след това, нали, все пак си е музикален бизнес, трябва да. Няма да лъжа, аз не съм беден, нали, аз добре си живея живота, слава на Бога, имам възможности, слава на Бога, имам работа, нали, това е супер, няма проблеми. Но да участваш на Евровизия, това изисква много голяма инвестиция и когато хората почват да коментират от... Нали, и аз съм диванен критик много често, като гледам Мед Галата, примерно, аз съм най-умният, тук знам, че Ким Кардашиан не трябваше да го слага, нали, ама не съм Ким в същото време, нали, какво знам аз? Само толкова, нали, така че и аз понякога греша, и аз понякога правя някакви заявления, които със сигурност не са правилни, просто е мое мнение, нали, и много често гледам как хората обясняват какъв танцор трябваше да хайрне Дара, примерно каква коса трябва да има, какъв outfit трябва да има, каква е гадна песента, каква е готина песента. А реално те не могат да разберат. И може би някой може, но аз мисля, че повечето хора не знаят колко хора са инволвнати в цялото нещо, колко голяма инвестиция, сили, време. Тя Дара гледа кога пие вода, съм сигурен, смисъл, то всичко е calculated, всичко е изчислено, измислено и тя само следва един график, който е направен специално за нея. И тя всъщност стейджинга е направен от същата Саша Жан Баптист, която е правила и мой стейджинг. Wow. И моя година ние спечелихме стейджинг of the year. Беше Beautiful Mess победи тогава за най-готиния стейджинг и аз мисля, че Дара и тя може тази година. Аз съм сигурен, че Гледа репетицията и гледах репетицията. В много добра форма е. Да, и тя е в уникална форма. Не знам как се държи така. Аз не знам как се пее и танцува по този начин. Тя е като някой почва да ми обяснява, че много често чувам това мнение за Дара. Тя не е от пеещи, нали? Кой ви го казал това? Как Дара е вокален звяр, тя пее като... Тя си е про, нали? Всички го знаем. Тя е coach at The Voice, нали? Какво още трябва да се доказва? Аз не мисля, че трябва да се... Че ако мислите, че Дара не може да пее, аз мисля, че трябва да пробвате пробвате Thunder да изпеете. А после без хореография, пробвате да спеете Thunder, просто е така. Факт е, че Дара има неземен талант, така абсолютно. е. Обаче, хората, българите, много всъщност голяма част от тях, дори популярни личности, се изказват спрямо песента по много критичен, неглижиращ, то дори бездарна песен. Какво смяташ ти за самата песен? Съвсем искрено. И защо, ако я харесваш тази песен, я харесваш и ако не, защо? Какво е липса или какво може да се направи още? Аз мисля, че мое мнение има значение само като съм искрен. Нали, ако ще лъжа, какъв е смисъл тогава? Нали, аз и няма да бъда добър приятел. Аз мисля, че Дара го знае много добре. Не съм фен на Бангаранга като песен. Аз не е нещо, което аз слушам, не е нещо, което аз бих написал за нея, ако нали, защото съм и сонграйтер също така. Аз я виждах повече като нашата, може би, Тейт Макрей, Доджа Кет, нещо такова. Аз исках нещо по-секси, по-дива, точно Доджа Кет, Тейт Макрей, защото тя нали, танцува в Бангаранга много, тя се разцепва. Обаче алтернативно някак. Аз не съм зрителят. Аз не съм човека, който ще гласува. Аз съм само един човек и аз знам, че Дара е уникален A&R. Тя има... A&R е артистен радио или артистен репертуар, както не помня как точно се превежда това. За Риана това много често го казват. Артистите, които много добре знаят какво ще мачва their artist vision и какво ще се продаде, това е много важно за един артист. Дара много добре знае какво ще се продаде, какво ще се слуша. И с Бангаранга тя е оцелила точно това, защото от една гледна точка има много хейт, обаче колко любов е получила с това парче. Всички крещят. Всички крещят и всички знаят Бангаранга. Всички знаят Бангаранга. Това е гати маркетинга, човек. В смисъл, тя е победител вече. С какво спечели тази Бангаранга така, че ако не сме спечелили Евровизия,
Аз вярвам, че... Аз наистина вярвам, че тази година можем да победим. Аз също вярвам, че тази година можем да победим, но ако не сме я спечелили, какво според теб няма да е достигнало? Макар, че не сме видели още нищо. Има и елемент на случайност. Аз не мисля, че моя година, когато взех второ място, че е само заради това как се представих. Аз мисля, че топ 5 хора всяка година, всеки един от тях може да победи. Просто кой е пратил смс, кой не, кои държави гледат тази година. Нали? Всичко е... Ние имаме само толкова контрол, нали? Ние не можем да знаем всичко. Важното е да даде всичко от себе си и това го прави всеки път. Дара, ако пее пред 5 човека, пак се разцепва. Така че тя винаги е на 100%. Много българи не осъзнават, ако Евровизия е спечелена от нас, какво това би допринесло за България, ако Евровизия се състои тук, понеже знаем, че победителят от Евровизия е и домакин. Държавата, която побеждава е домакин. Това е нещото, което ме е наранило най-много, може би, когато аз участвах в предаването. И исках с цялото ми сърце наистина желаях да докарам този фестивал на любовта в България, у дома, защото заслужаваме да го видим тук. Заслужаваме. Детската Евровизия, нали, Крисия тогава ни е докарала. Аз мисля, че хората много добре помнят колко готино беше това. Представете си това само, че е умножено на 100. Нали, защото цял свят ще гледа България, всички ще дойдат тук. И това е наистина празник, това не е конкурс. И не мога да предам емоцията, ако не сте ходили. Не знам дали си ходил на самото шоу. За съжаление, никога. Надявах се, че тази година ще И пак не ми се получи да ида, да. Но вярвам, че ще дойде и моят момент един огромен фестивал на любовта и просто се надявам, че някой ден имаме артисти, които могат да победят, наистина го вярвам, наистина. Знам го, ние сме достатъчно талантливи да победим. Става въпрос да сме достатъчно късметливи. Само до това е. Дара може да е победител утре и всички ще сме като да, разбира се, как не. Да, и всички ще сме, тя е най-яката. Нали? Така че това е единственото нещо, което ме е наранило, може би най-много моя година, че не успях да докарам фестивала тук. Нали? Просто исках да зарадвам хората. Но иначе има и малко его битка, нали? Че трябва да съм най-добрия, трябва да се докажа. Ама това са... Как можем да сравняваме Сам Смит и Адел и примерно Кендрик Ламар? Нали? Не можем. Така че това е само конкурс и всичко има елемент на случайност. Така че просто стискаме палци. Стискаме изключително много палци. Пожелавам ти успех на Евровизия. Мерси. Пожелаваме успех, разбира се. Подготвен съм, добре. И на Дара. Какво ще занесеш между другото на Дара? Смисъл? Ще носиш ли нещо на Дара? Имам тук един сюрприз бокс, дето го нося специално за теб. За мен? Може би същия ще взема и на Дара. Това не беше планирано. Аз идвам тук на снимки и не очаквах, че ще го покажа в подкаста, защото още не е готово за продажби, но това е първият ми парфюм. Почнах своя компания за парфюми, защото не знам дали е стигало до теб това, но много често чувам мнение, че Крис много добре мирише. На какво мирише? Винаги Крис мирише много добре. Аз ви го казвам. Много обичам парфюми и в един момент викам, добре, всеки артист има свой мърч. И аз трябва да има някакъв мърч, но не ми е до това, че искам да генерирам приход. Аз, вече ти го казах, аз се чувствам добре. Просто е важно за мен да се подготвя за това, когато ще съм на 50 години, примерно. Няма да ми се занимава да съм на сцена постоянно, аз ще искам да ми е по-спокоен живот и трябва да имам нещо, което ще работи за мен, нали? Тоест, Кристиян Костов в момента създаде свой парфюм. Да, и само да кажа, че това не е само... Името е Киан, това е моят new artist name, също така почнах да релисвам музика с това име. Киан. Това е съкратено от Кристиян, защото много хора в Америка, като казвам Кристиян, те много често нагалено ми казват Иан, защото е Кристиян, Себастиян, нали, когато има накрая това Иан, много често хората го съкратяват като Иан. И аз, навсякъде съм Кей, Шао, Кей в Китай, викам Киан. Колко красиво звучи. И много ти отива направо, залепва за теб. I see the vision, Киан. Абсолютно. Защото исках да имам ново име за бранда ми, обаче и не искаме да бягам от моето Кристиян. Много ми харесва. Аз съм си Кристиян Костов и го нося със себе си навсякъде. Поздравявам те за това. Мерси, това е много голяма инвестиция. Може да ми го предадеш. Разбира се, ето заповядай, да не ти хареса. Само да кажа нещо за парфюма.
Парфюм е нещо много... Много ти благодаря, наистина. Това не трябваше да се случва. It's not a plug, I'm not plugging. За нас The Briefing Show е истинска чест, че първото представяне наистина, на да. парфюма ти е точно при нас и вярвам, че може да не сме национална медия, но ще ти донесем много късмет, Много чисто ти благодаря, енергийно. мерси. И аз така го усещам, защото от теб само любов и толкова години вече получавам съпорт от теб, много съм благодарен. Аз И е съм взаимно, благодарен на знаеш. теб, да. Само да разкажа нещо, Да. понеже парфюм и е нещо много индивидуално. Няма как на всеки един човек от предаването, който ще го пробва да се хареса това, но трябва да го кажа, всеки един човек, който го е пробвал до сега, още не съм получил негативно мнение, освен баща ми. Баща ми вика, че кефи го миризмата, но не е за него. Какви Просто не е за нотки си него. ползвал? Може ли да го отворя хората да го видят отвори също? го, всичко направи там, само внимавай, капачката е отделена. Ще внимавам, понеже и самата опаковка, скъпи приятели, е изключително елегантна Мерси, и мерси. луксозна. Нямам търпение обаче Постарахме да се, го наистина. помириша. Наистина, личи си старанието. Кой те вдъхнови? Аз, музиката ми, творчеството ми и просто иска да направя продукт, който не е тениска. Нямам нищо против тениски, просто вече съм ги правил. И това следва също. Просто обожавам фашен, обожавам фотосесии, обожавам да снимам. Обаче искам и да съм директор на цялото това нещо. Не е задължително да съм в кадра аз. Искам да снимам и други Добрите хора. артисти май са така. Може би, надявам се. Мерси, само мога да бъда благодарен. Името е That's gonna make a lot of sense soon. Не мога да издавам много неща, но само ще кажа, че съм заснел някакви неща, може би няколко неща и може би евентуално ще имам достатъчно репертуар скоро за голям концерт, може би вече имам, може би всички песни са нови, може би всички ще са достъпни скоро време, но да, работя по много материал. Това е много голяма новина, която ми казваш. Готов е и мисля, ще ти го кажа така тук, нали, що пък не. Може би ще направя някакъв по-голям концерт, индивидуален тук, където го обсъждаме с мои приятели, танцори и хореографи. Концерт, спектакъл, както Дара го нарека, също свой концерт, защото много искам да направя нещо по-голямо и това нека ми е като репетиция за интернационално турне, което Интернационално турне. Това искам да го направя, работим вече по въпроса, така че ще видим какво следва, но това е нещо като част от мен. Искам да ви кажа, че и на допир кутията е матова, изключително приятна за Това аз го пипане. написах с един мой много близък приятел Дюран. На ръка го рисувахме, защото търсих човек, който ще ми помогне с дизайна и накрая реших, че защо да разчитам на някой друг, когато никой не разбира по-добре от мен, нали? Обаче все пак ми трябваше някакъв гайденс и помощ. Аз не съм дизайнер, нали? И мой приятел Дюран много ми е помогнал. С него го направихме. Приятели, искам да видите това бижу, защото изглежда трудничко се вади, буквално като от Дубай пристига. Да. Само да кажа, производството ни е в Дубай, е най-високо качество на всичко, което пипаш, може би най-високо качество. И така се усеща. Как е manufacturer на български? Производител. Да. Производителя ми е казал, че съм луд, че поръчвам всичко най-скъпо за първи ми продукт, защото от бизнес гледна точка не съм на голяма печалба, даже ако ще продам всичките парфюми, но това за мен е по-скоро имиджово. Искам хората да могат да пипнат киен, да усетят как мириша всъщност, защото аз наистина го използвам. Това много ме е зарадвало. Вчера като се събудих, аз имам колекция от Килиан, Амуаш, Маржела, нали, каквото си искаш, Биредо, нали, всичко имам. И търсих своя парфюм. За пръв път ми се е случило. Събуждам се и викам, искам свое, не друго. Тонка бинс, ледър, амбър, има кардамон, има... Е невероятно. Радвам се. Чакай да направя. Лично по мен, за мен е лично по моя вкус. Но нали, вече го казах, няма как да харесва на всеки. Абсолютно, но въпреки всичко смятам, че това е невероятно. Хем е свежо, хем е мистично. За мен има всичко, което има нужда един парфюм. Радвам се. Изключително ти благодаря за този подарък, за това, че го съобщаваш точно при нас. Имаш infinite supply. Ако ти трябва 10, казвай, имаш ги. Прекрасен си, Крис, прекрасен си. Преди малко спомена, че все пак работиш. Да. Освен, че се показваш на сцената, правиш песни за себе си, ти пишеш и песни за хората. Живееш в Америка. За кои имена пишеш в момента?
Отказах се от това. Това е още една новина. Отказах се да пиша за други артисти, понеже съм работил с много продуценти на Лиса от Blackpink, даже и с С Лиса човека... да работиш, това е огромно С нея постижение. не работих за жалост все още, нали, това за А, мен ти е една отказа. голяма мечта. Не е за това. Значи, виж сега, ако ще има възможността да пиша за Лиса или за някой от любимите ми артисти, топ много съм за, обаче разбрах, че последните 2 години аз реално основно се издържах от това, че пиша за други артисти, нали, наистина не мога да казвам имената, защото не мога. Да. Но представи си Billboard топ 30 със сигурност, но понякога някои от тях и топ 5 са, нали. Ще кажа така, продуцентите на... Работя много с продуцентите на Kendrick, SZA, Joji, Jackson Wang, листа продължава, само един от тях е това, нали. Другия продуцент работи с Лиса много, има 400 number one singles в света, този другия продуцент. Сега работих с друг човек, който за Евровизия ме е подготвил реално. Той е работил с 80, с Stray Kids, с пак Blackpink май той е работил. Има 50 номер 1 албума от Швеция, ама живее в Корея. Аз където и да отида, там работя, нали? Но напоследък разбрах, че това е една голяма грешка, всъщност беше, да почна да пиша за други основно, защото... Защо да е грешка? Аз имам толкова много в себе си, защо да го давам на други хора? По-добре да пиша за себе си, по-добре да напиша 10 албума за себе си и аз да разкажа историята, защото всеки път, като пиша за някой, после слушам демото и не да звуча арогантно, ама имам чувството, че на мен ми харесва демото повече, отколкото финалния резултат на артиста. И не казвам, че артистите не са добре, просто като пиша нещо, винаги се старая да е много лично, искрено и интимно. И то си е твоето. И то си е моето. Все едно сега да си дадеш детето на някой, нали? Да. Нали, обичаш го детето и знаеш, че живота ще е добре при този човек и те ще се грижат за детето, нали? Всичко ще е наред, но то е твое. Да. И ти не искаш да го... И знам, че имам много да разказвам, много да давам и реших, че основно ще се фокусирам върху себе си, аз ще релисвам музиката и аз ще създавам това, което искам. Звучи обещаващо, звучи като много да ни радваш. Ти съвсем вече не толкова наскоро, но сравнително наскоро пусна всяка една песен, която пусна на нашия пазар, българския пазар, тя стана тотален хит и наистина показа себе си в светлина, в която хората някак си не очакваха да те видят, но в крайна сметка, понеже те, нали, помниха Кристиан, тинейджъра, Евровизия, изведнъж се появява един нов Кристиан с имидж, с ново звучене и въпреки това успя да изненадаш хората. Кое според теб направи песните ти истински хитове в България, тези последните, които направи с Михаела Маринова, твоята самостоятелна песен, която пусна също така? Аз мисля, че аз съм в позиция, където каквото да направя има очи върху мен и единственото нещо, което мога да направя е да съм честен със себе си и да давам всичко от това, което мога. И аз да съм доволен от процеса, защото също като и с парфюми, примерно, няма как всяка една моя песен да бъде харесана от всеки, така че да гледам мерки като цифри за мен не е много добър показател, защото ако ментално не се чувствам добре, мога да направя сега нещо, което ще има много голям успех финансово, примерно, и ще го ротират навсякъде, нали? Но ако мен не ме прави щастлив, защо го правя? Исках да ти задам въпрос, аз какво мислиш за AI? Защото аз като един артист мога да ти кажа, че ми е все тая, нали, че не ме е страх, но обаче трябва и да съм реалистичен. Пътувайки из света сега в такситата по ресторанти, слушам музика и чувам, че е добре направено уж. После някакво, нали, на мен ми трябва 30 секунди, 5 секунди да разбера, че е AI. Но вече и аз понякога почвам да губя тази линия. Да, и не мога да разбера, че е AI. И уж от една гледна точка знам, че ако сега ще почна да пея, ти ще се чувстваш много добре. Няма как един творец, когато създава нещо пред теб, да не те вдъхновява и да не те кара да чувстваш нещо. Аз мисля, че това е безценно. Аз мисля, че хората, които перформват на живо, като певци, музиканти, ти си също творец, ти създаваш имиджи, ти създаваш прически, ти караш хората да обичат себе си. Без теб хората няма да се чувстват добре, което значи, че деня им няма да е толкова успешен също така. Защото аз ако се чувствам по-красив, по-confident in myself, нали, успявам повече. И ти го създаваш, и ти си творец, ти си артист, ти си художник, а ние сме ти canvas-а, нали? Така е. Така че
аз мисля, че е много добър момент да те питам теб, ти какво мислиш по въпроса, защото теб не те засяга AI толкова още, но може би ти го мислиш това. Интересна И ти истината- имаш контент, и ти създаваш. Абсолютно. AI на този етап лично при мен е там, където го ползваме и си позволяваме да го ползваме, тъй като имаме ограничения Да, за AI. разбирам. Не искам нещата да са AI по принцип, но за някакви копирайтърски неща Абсолютно. помага. Аз ще ти излъжа сега, ако ще кажа честно, използвам ги. Да. ChatGPT, Gemini, нали, те са ни best friends. Именно. За визуала още нищо да съм ползвал, но знам, Но че и със това сигурност. някой ден ще дойде. Няма как. Аз няма Абсолютно. сега да стоя тук и да казвам, че никога нищо няма да използвам. Лъжа, това ще е лъжа, защото аз и нямам контрол върху екипа, който имам. Нали, никой няма да разбера, ако някой от тях ще използва нещо за някакво там в in the backdrop нещо да се Абсолютно. махне. Не да харва VFX артиста, който ще ми струва примерно 5000 евро за 10 секунди в клипа, Да. което, нали, цените са ужас, нали, толкова струва, защото труда е Доста нали, е скъпичко. доста скъпичко и доста трудно, но бюджетите не са безкрайни, нали, аз Да. знам, че някой ден ще се наложи и аз да съм част от това. И да. Говорейки се на тази тема, веднага ми идва въпроса, точно разликата между артиста и продукта. Тоест, продукт може да ти изкара и ChatGPT, но да е артист не може. Точно това казвам, самия- че още не може да се дублира истинското живото. Абсолютно. Ти самия обаче, имало ли е период в твоя живот, понеже шоу бизнеса, който те е въвлякал в тези среди, на всички тези нива и по тези различни държави и така нататък, неизменно ти дава, но и невероятно ти взима. Имало ли е период в живота ти, в който ти си се чувствал продукт, а не артиста, който всъщност си? Да, постоянно. Аз даже спирах да пиша, спирах да бъда артист и се занимавах с други неща. За много малко време, но все пак. Мислех, че понеже като си артист сайнат за един лейбъл, ти все още имаш контрол. Аз мисля, че лейбълите са много неразбрано нещо от нормалните хора. Мисля, че това е една голяма машина, която само вреди и чупи. Не е точно така. Артистите трябва да работят заедно с лейбъла и ние сме codependent. Няма лейбъл без артиста и няма артиста без лейбъл. Нали? Аз в момента не съм сайнат, но и не мога да кажа, че не бих се сайнал пак с някой. Обаче за мен сега критерия е не компанията да е голяма, а компанията да вярва в моя вижън. Даже може би не е задължително в песните, които пускам, а просто в самия мен. В мен като човек, в мен като създател, съзидател, в мен като творец просто. Защото ако се замислиш брат на Charli XCX, примерно, отстрани изглежда като много проект с много голяма въпросителна. А тя просто е дошла при лейбъл си и вика, значи вижте се сега, правя това. И вие или ми имате доверие и ми се доверявате, ама напълно, на 200% трябва да го направим брат, или не го правим изобщо, иначе няма да се получат нещата. Те имаха пълна възможност да ни повярва в проекта, защото изглежда много странно за едни корпорат хора, които са 9 to 5, нали, стоят в офиса, какво тук обяснява някаква зелена стена с някакъв шибан фонт, и дето написано брат, какво е това? You don't have to understand it to believe in it. Това искам да кажа, че Абсолютно. не е задължително екипа да вярва в точно това, което им давам, но искам да вярва в мое мнение. А има ли лейбъли, на които би повярвал? На българска, на световна почва? Аз даже така ще кажа, примерно с Virginia Records много години вече работим и все още работим заедно. Нали? Не съм сайнат при тях, но като ме каня да участвам в някакви проекти, 99% случаи се съгласявам. Muse, тук има лейбъл, с тях сме много добри приятели, с Аз също Марко бях към сме Muse. много добър приятел съм с Марко. С артистите тук съм приятел. Аз реално мисля, че истината е в това, че трябва да колаборираме и не да се биеме, не да взимаме един на друг, не да се... Има място за всеки. Няма конкуренция, особено в България. Нямаме конкуренция. Ние сме толкова малко хора тук, че трябва да се помагаме, трябва да колаборираме. Искам да виждам повече дуети, искам да виждам повече съпорт, искам да виждам как, примерно, чалга артистите подкрепят поп артистите и обратното, защото аз много обичам чалга. Виждаме ли го вече на нашия пазар? Да, промени ли се това? Да, промени се това. Наистина виждам, че примерно мои колеги, нали, от поп бранша, да кажем, много слушат чалга, много подкрепят артистите на чалга, нали? Не всички, но така голяма част.
Голямата част да, и виждам тази взаимна любов и аз искам това все повече да се случва, защото иначе я ще ни съсипа всичките. В такъв случай ти би ли колаборирал с поп-фолк певица? 100%. 100%. Ще веднага ти го казвам. Ако работи като проект, ако има Какви биха ти смисъл... били изискванията към една поп-фолк певица, която би искал да направиш колаборация с нея? Или пък певец? Много интересен въпрос. Да са добри в това, което правят. Може би само това, защото аз съм атлет, когато Ти си става... зверски добър. Ти си зверски добър. Когато става въпрос за вокал, аз съм атлет. Аз много обичам да пея, затова го правя. Никога не е било за това, нали, което аз нямам против. Аз обичам да говоря, това за мен е удоволствие, нали, но основно аз просто постоянно пея. Аз постоянно създавам, постоянно пея, не спирам никъде, никога, ти го знаеш, аз просто постоянно пея нещо. Какво е опасното обаче за един артист? Да бъде постоянно хейтван или да търси постоянното одобрение и следователно да бъде постоянно одобряван? Виждаме ли някаква опасност в това? Защото ние самите имаме в главите си артисти, от които имаме огромни очаквания и през повечето време те ги покриват и получават много одобрения. Но кое е по-опасно? Одобрението или хейта за един артист? Пак много добър въпрос. Никога не сме питали това. Много добре, браво бе! Доста интересно, караш ме да се замисля. Не мога просто и така да тръгна да говоря. Няма да е честно само. Понеже от теб хората очакват винаги перфекционизма. Да, това го има, но това и аз съм виновен в това реално. Аз така си го изградих едно good boy естетик, такова, че съм правилен. Ето, аз съм реално, това ще е, нали, не че се старая много, то аз съм така израснал, нали. Да. И двете крайности са унищожаващо нещо. Аз мисля, че истината е в баланса, защото ако един артист почва да получава прекалено много одобрение, няма значение. Аз така понякога се чувствам, аз заради това пускам вътрешния ми критик да действа много, много често. Аз никога не съм доволен на 100% от нищо. Има нещо лошо в това, но аз мисля, че това пак ме балансира, защото иначе ако ще съм задоволен от всичко, няма да има развитие. Аз от финалните резултати, като пускам някаква песен, примерно, шанса е, че не съм доволен. Много висок. И мисля, че това ме кара да се връщам в студиото и да перфектвам крафта ми, нали, да продължавам да се развивам. Така че има случаи като Тейлър Свифт, където, примерно, каквото и да направи хората и се радват. Тя е гениален автор. Дали мен ме кефи? Не. Дали слушам музиката й? Не. Дали има яки текстове? Да, 100%. Дали има готини успешни проекти? 100%. Една от най-успешните артисти ever, нали? Но аз мисля, че напоследък малко е еднообразна. Не го казвам в лошия смисъл. Swifties, don't hate me. I love your queen, whatever. Но просто, нали, говорим искрено в момента. Абсолютно тя, искрено. Може би е жертва точно на това, че одобряват каквото и да направи. Феновете й, нали? Иначе хората доста говорят за нея, тя е свикнала сигурно, но може би заради това е свикнала да е по-сейф понякога. Защото иначе не рискува. Reputation албума беше доста извън нейната зона на комфорт и то гърмеше навсякъде. И много фенове са били разочаровани, обаче пък е спечелила нова аудитория. След това е направила друг албум, не помня името, защото, нали, пак казвам, не съм фен, но тя там стои в една гора, черно-бяла снимка е. Уникален албум. Tortured Poets Society, нещо, може би това беше, не помня. Нещо подобно и аз не го помня. Нещо е пуснала. Вау! Основата е country music с поп музика. Пак не слушам. Много слушах веднъж, така като, нали, че, като про трябва да анализирам. Вау! Нека да обсъдим набързо и един пък друг рисков играч, който съвсем наскоро буквално цял свят го гледаше. Той направи така, че да направи най-много гледания, най-много посещаемост на събитието, на което присъстваше, а именно Коачела и Джастин Бибър. Ето, още един много добър пример. За мен лично гениален. Аз мисля, че той наистина, както видях някакъв коментар, The world is healing, there's a Michael Jackson movie in the cinemas and Justin Bieber is loved again. И те са трендинг в момента, Justin и Michael, нали, двата King of Pop и Prince of Pop. Нали, да, абсолютно. Пак хората забравят, че Justin Bieber е Justin Bieber for a reason, нали, той е уникален изпълнител, visionary, поп сенсация, икона, няма какво да кажем за него, освен че е легенда, наистина жива легенда. И се е справил с Коачела брилянтно. Толкова хейт съм чула за това, че, нали, е било мързеливо нещо. Хората не разбират, че това цялото нещо беше направено за истинските му фенове, а не и за... И истинските му фенове се показахме в тези моменти. Да, много се радвам за него, много се радвам, че
Justin is back и много се радвам, че се чувства добре. Ето същото, колко мнение има за него, колко одобрение, колко хейт и той се справя с цялото това нещо. Това го е накарало да създаде последния му албум, който е прекрасен. Аз мисля, Уникален албум. уникална песен. Yukon в Америка навсякъде гърми. Да. Всеки ден я чувам, навсякъде на кола. Джастин Бибър. Ето дадохме Да. перфектни примери с две световно известни Да. имена, като Тейлър Свифт, Тейлър и Джастин, която е да. постоянно одобрявана, Да. и Джастин, пък, който от друга страна е постоянно хейтен. Обаче общото е артиста, който стои зад цялата тази платформа, която пресъздава на хората, и очевидно, че бележат успех. Време е за малко блиц въпроси, Крис. Добре. Тук искам, аз задавам бързи въпроси, ти ми отговаряш бързо. Добре. Това, което ти хрумне на момента. Готов ли си? Да. 3 думи за Евровизия. О май гад, страшно. Отговорно. Love. Не знам какво да го кажа. Любов. Любов, да. Добре, чудесно. Най-страшният ти сценичен момент. Много често забравям текста. Много често забравям текста и просто това ме съсипва, да. Песен, която тайно слушаш. Запалката Галена. Има ли фенове на Галена и Запалката? Сега наскоро на снимките постоянно пеех човек, не можах да спра. Добре, няма как да не те накарам, запей ми един куплет от... Не. Добре, айде, няма. Без такива Галена много те обичам, просто да знаеш. Only love for you, queen. Най-недооценения български артист. Ева Лия. Ева Пармакова. Ева Пармакова. Слава или спокойствие? Спокойствие. Вау. Виена в 2 през нощта или София в 5 сутринта? Виена 2 през нощта. И последно. Кое тежи повече? Очакванията на публиката или собствените ти? Собствените. 100%. Крис, аз и моя екип ти пожелаваме безкрайно щастие и безкрайен успех. Благодаря ти за това прекрасно интервю. Аз те обичам повече. Благодаря ти за това прекрасно интервю, за всички ексклюзивни новини, които Са станали много. които ни даде, и гледаме с нетърпение Благодаря. Евровизия. Стискаме палци, защото ти си нашата българска гордост. Мерси. Благодаря ти. Чао. А вие, скъпи приятели, може да се абонирате за The Briefing Show, защото всяка седмица ви осигуряваме интересна и полезна информация. Вярвам, че и този епизод ви хареса, и ако е така, може да ни подкрепите с посочените неща. В днешния епизод си говорихме за победата на България на Евровизия, за бангаранга ефекта, за Дара и за това как една песен може да се превърне в гордост за цяла нация. Но говорихме и за нещо също толкова важно, за българската музикална култура, за артистите, които често подценяваме, за сцената, визията, маркетинга и нуждата да вярваме повече в собствените си таланти. Защо Евровизия не е просто конкурс? Тя е огледало и тази година в това огледало България изглежда като победител. Въпросът е, ще използваме ли този момент, за да изградим нещо по-голямо, или ще го оставим като една хубава вечер, за която ще си спомняме след години. И не забравяйте, абонирайте се за канала, харесайте това видео и оставете коментар, коя българска песен заслужава световна сцена.